Българската партийна система в тези години все още е в доста насипно състояние. Това са първите години след освобождението. Разбира се, ние имаме политически групи, които са в наистина буквално в насипно състояние. Руската намеса в българските вътрешни работи, която датира от по-рано, разбира се, води до, вече до противопоставяне по уста про-Русия, анти-Русия, може би не е точно казано, но за така едни групи са вече за малко по-самостоятелно спрямо Русия поведение, докато други държат крайно русофилска линия. От тази гледна точка, нека да не забравяме, че източно Румелия като територия, тя има собствена партийна система, политически групи, които така вярно са във връзка с българските партии в княжеството, но все пак са до голяма степен самостоятелни. Значи очаквано е, че повечето политически групи ще бъдат за съединението. Няма как, това е абсолютно всенародно искане в края на краищата. Както казах, и българите от Южна България, т.е. от Източна Румелия го искат, българите от Северна България също. Така че обективно повечето политически групи се обявяват в полза на съединението. Тези, които са всъщност срещу него, са тези малцина, така да се каже, те са определено малцинство, които смятат, че България трябва да следва плътно проруската линия. Значи, това по-конкретно са хората на Драган Цанков в княжество България и така наречените лъжесъединисти от Източна Румелия, като те имат и една допълнителна причина все пак да са против начина, по който се извършва съединението, и това е, че в крайна краща те падат от вас. Това е партията, която държи управлението в Източна Румелия в тези години. В крайна краща съединението в някаква степен и чисто технически то е военен преврат. Значи части, военни части на източно-румелийската войска свалят правителството в Пловдив начало с губернатора Гаврил Кръстевич и обявяват съединение. Нормално е, чисто, как да кажа, в обективен план политика не му се разделя с властта, така че това е една от причините. Разбира се, по-важното е ултрарусофилството на лъжесъединистите. Трябва да кажем и нещо друго обаче. В някаква степен позициите на тези групи за или против съединението се консолидират и се изкристализират в дните след съединението. Не около него и преди него, а в дните след съединението, когато се вижда реакцията на Русия. Защото в навечерието на 6 септември и на самата дата 6 септември нито в България, нито в Източна Румелия някой очаква Русия да се обяви срещу това съединение. Даже напротив, на 6 септември Симеон Раде в неговите строители пише, нали, руското консулство в Пловдив даде един вид коктейл там. В следващите няколко дни Русия се обявява официално срещу съединението, изтегляйки своите офицери от българската армия. Нека да кажем и това, че в първите години българската армия се командва основно висшия състав офицерски от руснаци, и то е нормално, ние нямаме наш офицерски състав. И това вече стимулира тези проруски среди официално да се обявят не срещу самото съединение изобщо, а срещу начина, по който то е извършено. Разбира се, търси се някакъв, как да кажа, по-завуалиран начин да се напасне руската позиция към събитията в България.